Здравейте! Сега ще демонстрирам проект с Angular и Node.js. Ето този проект. Сега ще го сваля. Клонирам го от репото. После трябва да му инсталирам npm пакетите. Сега това са пакетите за Angular. Пускаме го Node.js. И там, докато сваля на npm-ите на Angular, ще пробваме няколко заявки с Postman. Така, тук само ще отворя да се види API-то с Node.js. Това е една система като каталог, с която да демонстрирам основните операции с добавяне, редактиране, триене и извикване на обекти от базата данни през API-то. Така, тук потребител първо трябва да се създаде и трябва да направим заявка с имейл, парола, име и repassword, нали, също като паролата, тук да си направи проверка дали са еднакви. И аз съм се подготвил, тук съм си направил такъв обект, имейл, паролите и името. На порт 3000 работи това API. Ето тук. Ето тук. На 3000. Така, пускаме тази заявка. Да регистрира потребител и ни върна ID на потребител. Сега ще пробваме и да го логнем. Пращаме му имейл и парола. И ни върна JWT токена. Значи успешно се е логнал. Рефрешваме я тая база. Ето появиха се тия Linux системи. Потребител. Ето го нашия човек. Паролата тук е хеширана. Ето му името. И това са арейте, които сега като зареди Angular ще добави в тех environment и дистрибуция и система. На темата с Linux, понеже аз когато учих Angular, малко преди това бях започнал и Linux-ите да разучавам и това ми допадна като идея. Ето и тук в момента сега ползваме EndeavourOS, който е на Arch базиран с KDE като desktop environment. И така, зареди Angular. Ето го тук на localhost 4200. Така, сайта в началото няма нищо и се показва, че няма нищо добавено. Ще се логнем с този, дето го създадахме. Само да му взема паролата. И почваме. Ще добавим дистрибуция, най-масовата и най-известната Ubuntu. Добавяме и малко текст да има.
картинка и ето го. Към Ubuntu най-стандартната desktop environment е GNOME. Само да му намеря текстовете. Ето ги и тия и GNOME и тия. Текста и картинката, добавяме го. Така. И като имаме вече добавена дистрибуция, тук можем да я разгледаме. Пише, че я добавил той Георги, хваща го, че сме се логнали с него. Имаме добавени Desktop Environment. Идваме в системите и тук добавяме система. Системата ще бъде Ubuntu, сега актуалната 24.04. Избираме го това GNOME, избираме го Ubuntu, TOAD и вече го е добавило и като система. Ето тук име, хванало е едното, другото, от базата ги взима, пак е взело потребителя, с който сме логнати и казва часа. Тук ще се смени на час, като минат 3 минути, ще го смени един път, след това ще го смени на съвсем точен час и дата. Тук са пайповете, дето променят, трансформират даден стринг или дадена информация. Ето го тук. Just now, после ще стане преди колко минути и след това ще стане точния час и дата. Така, сега ще добавя още един потребител. Ще го регистрирам, тук да покажа и тия валидации, дето има за имейл и за други неща. Примерно ще вземем Иван. Айде да покажем валидациите. Значи ако напишем само Иван, и кликнем някъде отстрани, той ни казва, че това не е имейл и отделно иска 8 символа. Ако направим още символи да има 8, казва, че не е имейл. Ако сложиме маймунка, пак хваща, че не е имейл, трябва да има нещо друго. Значи mail.com и тогава вече е съгласен, че това е имейл. Обаче ние ще го оставим да си е до Иван. Така, Иван на mail.com, на mail.bg. Добре. Паролата също иска да поне 4 символа. Не съм слагал тук някакви сложни проверки, за да е по-лесно да си пробвам с потребители, докато го писах ми беше по-удобно. Иначе има проверка за еднаквост. Тук ако напишеме 4 символа и сега са различни, той хваща, че в момента даже ги тества дали са еднакви, да не прави излишни заявки. Ако напишеме повече символи, пак ще хване, че са повече. И така. Тук вече за име иска да са поне 3. Ето иска са 3. Иван Тодоров. Така, създаваме го и го логваме. Така, и той също ще добави Desktop Environment, ще добави той по-красивия KDE. KDE, само че за Ubuntu KDE то е стигнало до 6.1, а не до 6.4, както е най-новия. Ето мой текст. И сега той може да създаде нова система, пак върху Ubuntu, ама с другия Desktop Environment. Така. Те му казват Ubuntu, защото е от KDE. И ето го и него. Добавен. Ето го тук. Самия Desktop Environment, самата дистрибуция. Пак кой го е добавил, в колко часа. Всички тези детайли той ги намира от Angular през API-то от Node.js, като подава ID-то на самата система и търсейки по ID-то я получава като обект. Ето тук ще покажа самата заявка, ако дойдем тук в системите и гледаме заявките.
Като изберем системата и тук на детайли, това е заявката за детайлите и респонса е целият обект с environment, дистрибуцията и човек, който го е създал. Сега тук това за човека излишно, нали, не трябва да дава паролата и тия работи, но не съм я чак толкова оптимизирал. Все пак беше по-кратък такъв учебен проект. Но може тук да даде само името на човека и може би имейла, ако само името се ползва фактически, да. Тук е добре това да се намали с по-малка заявка. И така, тия заявки ги има и в Angular, и в API-то. Това е на система, на детайли. Ето тук да вземе една система. И след това в API-то на контролера на система. Тук също има ето така по System ID Details. И тук му връща цялата система. Нали, минава през сервиса, там извиква метода. Ето го. И той вече търси в базата данни по ID-то и го връща и се визуализира. Това са основните функционалности. Има коментари. При който коментар взима името на логнатия в момента потребител и го пише. Когато човек е създал системата, може да я редактира. Примерно Ubuntu, аз не им помня версията, да кажем 4. И може и да си я изтрие. Ето тук както са 2. И сега като дойдем тук и му кажем изтрия и вече я няма. Ето тук и в базата, като дойдем на системи, то си я нямаше. Добре. Така, ами не се сещам. Route гардовете да покажа. Сега, докато сме логнати, има тия бутони дистрибуции и environment. Като се разлогнем, те изчезват и има само системите. Ако дойдем тук и напишеме environment, трябва да ни даде всички environment и не ни дава нищо. Същото и за дистрибуциите. То не че е нещо в този случай много смислено да се скрие, но идеята беше да се демонстрира, че тая функционалност работи. Да скрива дадени неща. Ето тук метода дали потребителя се е логнал. Route гардовете са ето тук за environment, ето тук can activate е тая част. Това изпълнява тая защита. И това е в общи линии. Благодаря ви за вниманието.